Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Отново сме не в моята кухня, а в приятелска кухня. Кухнята на един ресторант, в който днес съм решил да ви покажа как ще направим хляб. Аз не съм специалист голям по хлябовете, но определено ми се иска да приготвя един хляб, който на вас със сигурност ще ви хареса и ще останете доволни от тази рецепта. Както за всеки хляб ни е нужно брашно. 400 грама пресято брашно, тип 2.0. Каквото и да означава това. Трябва ни една супена лъжица сол, половин супена лъжица или една чайна лъжичка мая инстантна, разтворима мая, едно пакетче захар, което не е задължително, и 300 мл топла вода, топла, но не гореща. В купата първо слагаме малко брашно, може би 1/4 от брашното, след което слагаме топлата вода и разбъркваме, докато се получи една такава еднородна маса. Да няма бучки от брашното. Така, след което слагаме маята. Аз ще използвам инстантна мая. Ако ползвате някакъв друг вид брашно, е добре да сложите и малко захар. Ето вижте, аз ще сложа едно пакетче захар, грам и половина, за да подхраним дрождите от маята. Така, виждате какви хубави мехурчета започна да прави маята. Слагаме още една част от брашното, да речем половината от това, което е останало, и продължаваме да бъркаме. Може да бъркате с вилица, с ръце не е препоръчително, защото е много меко и лепкаво тестото, което се получава. Така, на този етап слагаме солта, която в зависимост от това кой колко солено обича да му бъде хляба, между една чайна и една супена лъжица сол. Аз слагам нещо средно. Слагаме солта и продължаваме да бъркаме. Солта не сложихме по-рано, защото солта не влияе добре на дрождите, на маята. Така, слагаме още брашно и продължаваме да бъркаме. Вече цялото брашно сложихме. С тази лъжица го да забърках, вижте колко става лепкаво. Така, сега ще покрием ще покрием тестото с фолио. Ще го оставим първоначално за 6 часа на стайна температура, след което ще го сложим 10-15 часа да престои в хладилника. И така, скъпи приятели, тестото за нашия хляб вече престоя вчера 6 часа при стайна температура, в последствие още 12 часа в хладилника. Вижте какви балончета се получили, колко добре е станало. Сега си намокраме ръката и трябва да събереме тестото от стените на съда. То е доста лепкаво. Ето го нашето тесто. Сега трябва да го дообработим преди да го печем. Слагаме малко брашно отстрани. Така, за да не ни лепне. Така, оформяме го. Пак слагаме малко брашанце отгоре. Оформяме го. След което го навиваме, за да стане на повече пластове. Така. Така, слагаме още малко брашанце и го навиваме още един път. Слагаме малко брашно, за да направи още пластове. И така подгъваме му краищата
Така, и го слагаме пак в купата за тесто, само че ще сложим една кърпа. Сложим малко брашно вътре. Така. Слагаме вътре питката за хляба, слагаме малко още брашно отгоре и го сгъваме по възможност, така че да не се допира много кърпата върху него, и така оставаме купата с брашното да втаса още 2 часа при стайна температура. Не в хладилника, при стайна температура. Ето, вече 2 часа тестото, вижте колко хубаво стана, готово за печене. Сега започваме да го печем и ще ви покажа как ще стане това. Тая тенджера съм извадил от фурната, тя се е нагряла на температура 250 градуса, много е гореща, трябва да внимавате по същия начин. Тенджерата, която ще използвате, не трябва да има някакви пластмасови части, трябва да бъде изцяло метална, за да не се стопат тия части. И сега прехвърляме тестото в тенджерата. Така. След което с един нож, аз ще използвам макетно ножче, правиме няколко разреза. И така, скъпи приятели, ние пекохме нашия хляб при температура 230 градуса в продължение на 30 минути. Сега да видим какво има под капака. Ето, вижте как добре се е запекал този хляб. Сега ще продължим да го печем още 15-20 минути при същата температура, само че без капак. Това положение е без капак. След още 10 минути, скъпи приятели, нашия хляб как изглежда, опечен, вижте, погледнете, хрупкав отвън, мек отвътре. Това е най-лесният хляб за начинаещи. Мисля, че се справихме добре. Ще го изчакаме малко да изстине и ще го пробваме. И така, скъпи приятели, ето го нашия хляб. Вижте каква хубава питка се получи, вижте колко добре е опечена, още е топличка, но има ли по-хубаво нещо от топъл хляб? Вижте как добре изглежда. Сега остава да го отрежем и да го опитаме. Ето, погледнете. Вижте каква красота. Вижте колко добре се опекал. Сега вече ще отрежем филийки и ще си намажем с масло. Ето, вижте. Погледнете каква красота. Какъв хубав хляб. Така. Сега тук имаме малко масълце. Още е топъл. Ще му сложим малко шарена сол по стара българска традиция и да го опитаме. Отвън невероятно хрупкава коричка, а вътре мек, добре изпечен хляб. Няма нищо трудно, нищо сложно, скъпи приятели. Направете си този хляб и ще останете много доволни. Ако ви е харесало видеото, оставете един лайк и се абонирайте за канала. От мен всичко хубаво, бъдете здрави!